Почва се. Снимаш. Айде, започваме. Среща на лице. Битката е ясна. Мастер Йош срещу Мастер Ед. Официален съдия Заел Тъпкач. Известен още в YouTube като Раби Тъпкач. Битка до нокаут и предаване. Те се изчакват. Кой ще нападне първи? Интересен гард на Мастер Йош. Той подскача като боксер. Мастер Ед изчаква. Ритник от Мастер Ед. Залъгване. Добре. Се ударят. Такива саде. Кой ще нападне първи? Кой ще удари? Всичко е въпрос на концентрация. Вече разменят удари. Мастер Ед го атакува мощно. Мастер... Завърта от Мастер Йош. Те се такоха до светто. Да почват поредица от размахвани удари. Те се разменят удари в главата. О, Боже мой! Боже мой! Каква драма! Боже мой! Той обикаля дървото. Размениха няколко силни удара в главата. Отново вземат позиция. За сега нямат силни външни ранявания. Но определено започва да се задъхват. Да, така е. Вижда се умората. Кой ще падне първи? Йохан използва танцът. Няколко... Той обикаля дървото. Почивка? Не. Те са взели позиция. Вижда се ясно кръвта по кръстата. И са готови отново да започнат битката. Сега всичко е на живот и смърт. Дори повече. Умората в Мастер Йош се чувства. Концентрация, крак! О, Боже мой! Отново навицане. Доста грубо бих казал. Сякаш е закърмен с болката. Вестник. Аз гледам. Матч. Гледам бе, затова минах да гледам. Ето го съдията, Заел Тъпкача. Да се върнем към двубоя. Вече 5 минути се бият. Не, май по-малко. Може ли да изречите или искате кратка почивка? Според мен на 5 минути. Не, 5 минути, май. Еди, какво искаш? Решаваш? Те първа започва. Тето, но доста силни удари. Ритници, удари. Бутаници. Захват. Дами и господа, за първи път среща захват. Какво ли ще се случи? Каква драма? Какво нещо? Човек срещу човек. Мастер срещу мастер. Живота срещу живота. Те са доста уморени. Но само един от тях ще победи.
Те се бият, те са като гладиатори. Те са викинги. Един е полугол. Да. О, Боже мой! Има и така, бе. Щяха да ми нанесат и амен дори. Единият е трениран от Мохамед Али, а другия го е дал кръв и кости днес. Умората е ясна. Вижда се всяка една част от тялото. Добре.